Излиза на борба с тирана, напуснал манастира свой и не с молитва, с закана, приканваше към смъртен бой. Той бе фантом, герой, учител. Навред преследван, вред прият. За робите било водител на свободата, фен заклет. За него Ботев бе написал, че става с песен на уста и ни беда, ни черна мисъл не го разстроиват на света. От легията на Раковски в хайдушка чета Байрактар. Живот премеждив черен, робски, бе верен до смъртта другар. Спечеля ли? Печелят всички. Ако загубя, губя мен. Перифразирам го в кавички, на мисълта му ясна в плен. На Каравел сам написа, не думи трябват, а дела. Съдба бунтовна го ориса, да бъде твърд като скала. Днес времето е в нас, ни и в него. На Хитов каза го в писмо, обръщаме го с наше его, за да сме с времето в едно. Преправя мъничко словата, защото все пак съм поет, апостола за свободата, сам бутна цял народ напред. Това е Левски, гордост, пример. Бесилото му стана знак, под неговото лъвско име е светлина, родена в мрак. Днес името на Левски значи светиня, име на честа и всеки българин го тачи и ще го помни до смъртта. Следва изпълнение на Златомир Владимиров.
Михайловски 1932 връчва грамота и пакет за участие на Златомир Владимиров, село Жабокрът, община Кюстендил. Благодарност.